Здравейте и добре дошли отново в Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е кухненски аспиратор от серията Teka TL2000, кода е 265. Това е аспиратор за вграждане с изтеглящ панел. Предлага се само в цвят инокс на 60 см. Покритието, сега ще видите, то е такова иноксово, типично при производство на кухненски аспиратори, против пръстови отпечатъци. Аспираторът има автоматично включване и изключване. Максималната мощност, капацитетът на аспиратора е малко над 750 кубика. При този модел има възможности за използване на филтри с активен въглен в случай, че няма да се връзва към комин. Степените на мощност са 3. Сега ще ви покажем как изглежда в изтеглено състояние и как изглежда управлението му. Виждате тук в десния край са двата бутона за мощностите. От другата страна е поставен и бутона за осветлението. Виждате как сме изтеглили панела. Сега ще го пуснем отново да видите как се затваря. Стандартен аспиратор, просто е доста по-мощен. Освен това е в един доста добър ценови клас, предложен от производителя. Двигателят е с двойна турбина, което улекотява работата на самия аспиратор. В долната част на аспиратора е разположено и осветлението. Виждате в тази част. Управлението е лесно, хубав, мощен, с иноксова лайсна за защита от отпечатъци. В комплекта има и възвратен клапан. Един доста интересен артикул, който често го прави предпочитан от потребителите. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.